Рунд 3. Иде и се не види. Трима се качате, не се спушта и обратно. Чакам, от тук омашкото, не по около връстото. Тук по машкото. Да, тук е... Там е най-мъж. Хайде, Жоро. Давай, Жоро. Дай му, бе. Иде. Теди. Ето тук. Ти си по около връстото, там е леко. За моми. Там е леко по около връста, за моми. Къде си, бе, за моми? Дай надесно и там е по-равно, оди, по около връстото. Аз тук не мога издесна. Дай надесно. Надесно давай. Деба това дърво? Не, бе, тръгнах е тука. Ама видях, че е скала. Не прави дупки, че скопат църничките краченце. Какво го бъркам така, бе? Не мога да повярвам. Мани си очилата, пречат ти. Не мога. Лекво изора. Тук тръгнах. Ба, мау! Огин! Иде! Иде! Дай! Настрани, от тука дай настрани. Един е горе. И аз съм пръви. Йотко, втори! Ти си последен.